Лятото е идеалният момент да махнете памперса на детето си. Ето и няколко важни условия, на които да обърнете внимание преди да решите дали това е най-подходящият момент точно за вашето дете. Първо, детето ви е вече на поне година, година и половина. Второ, ползва гърне от известно време и все по-често по предназначение. Трето, хващате неговите сигнали и горе-долу знаете кога какво се случва. Четвърто, все по-често като сменяте памперса, той се оказва сух. Следващите две никак не са за подценяване, макар и да съм ги оставила за накрая. Пето, вашето емоционално състояние. Дали вие сте готови за тази промяна и може да отделите малко повече фокус върху детето и тези негови нужди и потребности. И шесто, физически да имате тази възможност. Поне 1-2 седмици, в които да оставите детето по гащички, да наблюдавате какво и кога прави и винаги да го преобличате и измивате съответно на време. Без излишно напрежение, без нерви. Просто вие да сте спокойна, да сте наясно, че ще има малко бързане и повече пране. Така че, ако сте решили, че сега е момента, първо погледнете тези няколко точки и преценете дали наистина това е идеалният момент за вас и вашето дете. Усмихнат ден!